да си директор на Русенския музей означава да мислиш за своя град, за неговата памет и разбира се, когато работиш да видиш резултатите, които другите показват, че са важни за всички нас. Мисля си, че с проектите, които в последно време се реализират с помощта на европейските пари, се осветляват нови пространства, нови исторически и тематични пространства, които могат да заинтригуват повече хора, и българи, и разбира се чужденци. В края на 19 век Русе е вратата към Европа и тук европейските премиери за България се случват за първи път. Да речем първата кинопрожекция и така нататък. От друга страна, археологията в този регион е изключително важна и с присъствието на Траки и естествено средновековието с присъствието на средновековния град Червен и Ивановските скални църкви, които са част от световното културно наследство под закрилата на ЮНЕСКО. Инфраструктурата на музея с различните негови пространства, закрити и открити, е безспорна ценност за местната общност. В тези пространства правим научни конференции, правим различни форуми, т.е. това са отворени диалогични пространства, които градът ползва и мисля, че споделянето им е ценно за всички. Аз съм Николай и избирам Европа.